И здравейте хора, днеска в това видео ще играем на слабия ми акаунт, нали, най-слабия ми акаунт, защото на другите ми се падат много добри нали, играчи и не искам там да свалям купи, така че реших на най-малкия ми акаунт да играем и без повече да говорим, се абонирайте за канала Скамбанката и нека започваме. И темата на това видео че ще пълним квестове, нали, на Social Run. Сега нека да влияме. Ето на шеф игра. И първата игра я спечелихме. Тук колко игри трябва да спечелиме? 7. Трябва да спечелиме 5 игри, за да изпълним 7 квеста. Нека следващата игра. И втората игра също спечелихме. И трета игра спечелихме и изпълнихме един квест. И четвъртата игра също я спечелихме и изпълнихме още 2 квеста. И петата игра също, която остават ни още 2 квеста, които и тях ще ги изпълним. И ето го, изпълнихме квест и така направихме 11 win streak. Сега нека да видим колко взимаме, колко нали XP. Добре. 148 купи. 6660 на 6600 XP. Не мога да свирам. Знам. Взехме Dynamite. О, ще взема аз. Сега отваряме релодите. Най-големия уинстрик е Поко пак, знам. Че е Поко. Куп номер 1. Да, споко бях много добър на Power 1.11 уинстрик, което е крейзи. И да, ще има друга част за това видео и бъдете сигурни да не изпуснете, защото там ще грандим с друг, защото там във втората част ще играем с Dynamite. И това е от мен. Абонирайте се за канала Скамбанката.